Народните предания и легенди са изпъстрени с образи на горски животни. В зависимост от нрава и навиците си, те притежават човешки черти като мъдрост, хитрост, сила, страх. Много често герои в приказките са нощните обитатели на гората и особено совите. Те са обгърнати в тайственост и са носители на мъдрост и познание, вестители на бедствия и страдания, дяволски създания и тъмни сили. Обяснението е просто. През тъмните и слабо осветени нощи, в тесните кълдъръмени улички нашите баби са срещали зоркият поглед на бухала, искрящите огнени очи на чухала и ушатата сова, уплашени до смърт са чували вледеняващите писъци на кукумявката, вещаещи бедствия и смърт, според суеверията. Този стряскащ външен вид и потаен начин на живот са коствали на совите вековно преследване и унищожение от страна на човека. По тази причина днес совите са редки и застрашени видове и са защитени с закон, а тяхното преследване и унищожение се наказва. Липсата на познание, невежеството и суеверието са попречили на хората да открият в тях най-верните си приятели в борбата с мишето нашествие, епидемиите и болестите. След зале слънце, гората се изпълва с странни звуци, а в мрака прилитат тъмните сенки на симпатичните малки чухали. През деня, когато почива върху дърветата, оперението му се слива с гората и той трудно може да бъде забелязан. Активен е през нощта, когато лети и търси храната си, най-често едри насекоми, бръмбари, водни кончета, нощни пеперуди или дребни гризачи и гущери. Благодарение на доброто си зрение и слух, успява лесно да открие в мрака своята плячка. В началото на размножителният период, мъжкият усилено чуха и повтаря своето обаждане по 20 пъти в минута. В Центъра за спасение на диви животни срещаме малкият женски чухъл Анжела. Тя е загубила крилото си по време на дългият път към родината и сега се възстановява под грижите на доктор Петров. За съжаление, нейната травма няма да се излекува напълно и тя ще остане в центъра, за да обучава новодошлите малки чухълчета да ловуват сами в дивата природа. Може да видите крилцето как беше счупено, в момента са тръгнали да израстват пера.